Минутите на опорни хора продължават. Тук при мен вече е заместник-председателят на БТПП Красимир Дачев. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Господин Дачев, на този етап мерките работят ли за подпомагане на бизнеса? Ето, разбрахме, че те се увеличиха срока им до края на септември. Бизнесът доволен ли е? Просто бавно се въведоха в действие. Много интересно. Този път държавата реагира бързо, а тези, които трябваше да ги обслужват, не можаха да реагират. Банки, асоциации, агенции и така нататък, на които беше възложена тази работа, не сработиха толкова бързо, колкото сработи правителството. Разбрахме, че все още хората не са получили, микропредприятията, средния бизнес, не са получили тези грантове. Кредити отпускат ли се? Имате ли такава информация на бизнеса? Непрекъснато. Непрекъснато. Даже съм се направил тук един пищов съм се направил специално за този разговор, защото има много голяма палитра от такива помощи, но много е смешно, като се каже, че се получат помощи и всеки очаква да отиде с турбата и да получи помощ. Еми, ти трябва да покажеш. Има документация, която така или иначе така пари не се раздават. Не ли вече са одобрени? Има микрофирми, които са одобрени. Те са одобрени, условията са одобрени, но тези, които трябва да го прилагат, закъсняват. Тези, които трябва да получават част от тях, са неграмотни. Нали? Еми, смисъл такъв, че отива с турбата и казват, ама чакай, ама какво, защо трябва такъв документ да носа? Ами защо такава справка трябва да носа? Ами пари са. Някой трябва да се учи да сте и пари. Те не се раздават така. Имате ли информация? Питате ли правителството? Кога ще почна да се изплаща тези пари? Не, непрекъсто ги тормозим. Но искам да ви кажа, че тези антикризисни мерки, до сега не се е случвало такова нещо. Само ще ви кажа. Данъците 50% затворени обекти. Финансови помощи програми на Европейския съюз. С невъзможност за едностранно прекратяване, компенсации за самоосигуряващите се, пак обръщам внимание, те самоосигуряващите, които не се осигуряват за време на заетост, въпреки това им се дава. От други фондове се взеха пари, им се дават и на тях. Обещетения за 60% от осигурителния доход, допълнителни отпуски до края на 2020 година, 20 дни, дето пуснаха. 60 на 40 остава, част от него вече става 80 на 20. Уволнените при пандемията без доходи получават ваучери за храна, за ток, за вода. Особено внимание за ТПК-тата се обръща приоритетно изкупуване на държавата, всички тяхна, цялата тяхна продукция. Закъсняване плащането, така снисходително се огледа към закъснение плащане ДДС и други публични задължения. Сега е момента да се преориентираме към по-евтини транспорти, защото забравих, че България има много добре развит ЖП транспорт, макар има с големи проблеми. Концесии за минерална вода не плащат такси, а това, което реално са взели, защото намалее потреблението. Тук говорим за облегчаване на визите за руски и всякакви туристи, които никой ги няма. Нали, виждате, Българското Черноморие на този етап е празно, въпреки този 9% ДДС. Значи, това не е... ДДС-то не е... Когато са те гонили от едно място 10-20 години и сега ти казват, заповядай. Ама ти вече имаш рефлекса на бито куче, защото, като, знаеш, като отидеш там, ще имаш хиляди проблеми и просто... Софтуерът ти е увреден. Нали? Не искаш да ходиш. Как да очакваме тези хора, българските граждани, да отидат на родното Черноморие, при все, че ето сега ще ли да бъдат по-евтини шезлонгите и чадърите, някъде безплатно, обаче се оказва, че си плащаш Wi-Fi 5 лева, кафе 8 лева, пържните картофки с сирене 10 лева, без сирене 8 лева и после как хората да не бягат към Гърция? Това искам да кажа. Значи, сега... виновен е бизнеса тук. С кое виновен е бизнесът туристическия? Ами да, де. Който иска за 2 месеца да изби, нали, ден година храни. Тая приказка при тях много важи. Аз не свърших тук, тъй като това бяха антикризисни мерки за социални за хората. Смесено. За хора, гарантира, за бизнес. Да. Сега, за бизнеса има отделно. Сега говорим за засилване на скоростта, с която се изплаща държавата и изплаща просрочени задължения, които има към нас. Пак за ДДС-то, ако се закъсне и няма да дойде да дрежат главата,
отмяна на краткия срок за плащане на компенсации за въглеродните емисии, защото нали имаш срокове и те са много тежки. Сега използваме случая да разширим електронните услуги, като една голяма част от транспортните документи вече стават само електронно, за да се предпази евентуално от болест. Но това пак е крачка напред. Ето за транспорта е 80 на 20, тази мярка да. Не е 60 на 40. Сега са допълнително се осигуряват средства за саниране на блоковете. Знаете, че най-ефтената енергия е спестената енергия. Така че се намират, може би, в това допълнението на бюджета, което ще се направи днеска. И това сигурно ще бъде предвидено някой друг милиард и за тая работа. А необходимо ли да вземем онзи заем, който гласува Народното събрание, до 10 милиарда? Или ще частично, се справим частично, с тези пари, господин Дачев? Аз приветствам така предпазливостта, с която се взимат заем. Аз това го приветствам. Да се изчака, докъдето ни стигнат парите ли? Разбира се, и се взима малко. Защото има хора, например, свободните професии, които казват, ние все още беше ни обещано да вземем ни пари. Оказва се, че все още не са изплатени тези пари. Както започнахме разговор с вас и бизнеса, който кандидатства одобрен с всичките документи. Съгласен и той не взимал грантовете. Голяма част от тези свободни професии манифестират 20%, 10%, 15%, 30% от техните доходи. Дай да си говорим, аз като идват при мене за събития, за разни други неща, всеки иска да му се плаща на ръка. Искам да ви кажа, че тук е момента да се помисли малко да малко човек да има отговорност пред държавата, защото държавата е това, каквото ние отделяме за нея. Ние правим държавата. И е много страшно така, като някакъв такъв момент на временна, месец, два, ако ще и три да са, и почваме да плачем неистово. Господин Дачев, връзката власт-бизнес може ли да бъде прекратена по някакъв начин, защото ние свикнахме 30 години и ни хора се облагодетелстват. Не, значи сега тези, които се облагодетелстват, така наречените олигарци, правилно ли да ги наричам така? Кажете ги, кои са и да спрат да се облагодетелстват, но бизнеса, държавата, връзка трябва да се заздрави. Защото... На комуникация ли? На всичко. На всичко. Вие виждате, като тръгне някой Ангела Меркел за Китай или Макрон, като тръгне за Индия, с него има три самолета предприемачи. И те се отчитат, завършат се с 15 милиарда договори. Еди колко си. Той не ги сключва Макрон. Той не ги плаща Макрон. Не ги изкарва парите Макрон. И е много смешно, че властта може да среща с певци, инструменталисти, с комбайнери, с който, но предприемачите не. Тези, които изкарват, които вкарват парите в брутния вътрешен продукт, с тях не трябва да се среща. С кой да се среща друг, нали, от тях ще получат обратна връзка. Това добре ли е, онова зле ли е? Но стига да не се гласуват, ето отзад е парламента, да не се гласуват лобистки закони заради един бизнесмен. Има много вицове по въпроса. Значи, затова не е виновен бизнес. Нещо повече. Искам не да ви кажа, този, че... който яде баницата. Не само това. Аз ще ви кажа, че аз бях с едни италиански инвеститори в Сърбия ходихме. Там дойде италианският посланник и стоеше най-отпред. Той организира срещите с вице-премиера, с министъра на приватизацията и така. Аз не мога да се представя да се обърна към някое посолство, когато отивам в някоя чужда държава, да ми съдейства за нещо. Това не ми минава през закъла, защото никога не става. Има едно негативно отношение на нашите дипломати към бизнеса. А те откъде получават парите? Кой ми изкарва мангите на тях? Нали? Така че тук трябва да се премери малко, да се премерят малко нещата. Естествено, че... Защото когато чуваме за връзка бизнес-власт и ние си казваме, аха, той дава парите за нещо, което се гласува в полза на него и как едни хора стават милиардери, значи, в едни 30 години, значи, например. Да, винаги за пример изключенията. Масовия случай на предприемач не е такъв. Масовия случай на предприемач не е такъв. Но това, че някой министър пита или, примерно, иска да за някоя държава, ако аз работя в някоя чужда държава, имам една фабрика, две или концесия или нещо друго, еми, кой откъде ще разбере повече отколкото от мене състоянието
отношението на тази държава към, към мене, към България. Нали това го прави за България? Не разбирам тази... Ние се литкаме ултраляво, ултрадясно. Трябва да има едни човешки, нормални отношения. Най-нормално е властта, която и да е тя, защото виждате, че има... Смениха се 100 правителства, но има 100 богати хора в България. Тези други се сменят, но тези 100 остават. Тези богатите притесняват ли се в момента? Аз не знам. Не съм от тях, така че нямам вълнение по въпроса, но с начина по който обществото поначало мрази богатите. Това е, нали, правило номер едно. Никой не обича народните изедници. Но като види зор, тича при тях. Това е другото, точка втора. И е много глупаво да има такова двойствено отношение към предприемачите, защото това са хората, които се залагат здраве, имоти, всичко, да инвестират, да развиват някакви бизнеси, да развиват някакви дейности. Нали? И е много глупаво... Не, лошото, когато се премине границата. Ама границата я определят тези, които сме ги избрали. Той може да слуша всички... И когато натискаш, например, за назначението. Може да натискаш и какво като натискаш? Какво от той, че натискаш? Нали ти кажеш, според тебе, ние сме малка България, роднинска държава, както кажеш един бивш министър-председател. Какво пречи, ако аз имам някой човек подходящ и работя в тази област и да я кажете, бе, ти имаш някой познат, който е грамотен в тази област. И каже, да, познавам един грамотен. Препоръчвам ви го. Но аз не го избирам. А да, ако го препоръчваш е едно, друго е ако натискаш за назначението на еди кой си. Не, аз... България се познаваме, толкова сме малки, толкова сме роднински, че всеки със всеки си говори. Естествено, че трябва да се преминава тая граница. Аз съм щастлив, че не съм опериран от това политическо влияние, нямам такива сърбежи политически и не ме вълнуват. И се забавлявам с това, като гледам отстрани. Но от друга страна ме е яд, когато трябва нещо да се направи в някоя държава и ти нямаш никаква помощ. Има структура там, посолство, търговски, не знам какви си. Ние затова на тази... На економическия съвет последния на председателя повдигна въпроса за засилване на економическите представители, на търговските представители на много места, защото ние искаме да развиваме в различни дейности в различни страни, но нямаме локал support, нямаме на място, който да ни съдейства, да ни помага. Сега ако... Нали съм българин? Аз съм горд с това, че съм българин. Но като ти да посолството, те гледат като враг на държавата. Особено по да поискаш нещо. Ако правиш банкет, са готови да приемат парите, които ще ме дадеш. Как ви изглежда ситуацията сега в държавата? Компроматна война, първите мъже в държавата... Има хора без работа. ...говорят по този начин. Има хора без работа винаги, особено пък явно, че забогатяваме. Очевидно, че забогатяваме, защото виждам какъв ресурс се хвърля за такива глупости да се разменят компромати, да се създават. Това означава, че за това стои екип с хора, които генерират разни идеи, други технически, които ги реализират. Премиера каза колко струва този компромат срещу него. Аз нямам представа. Ставаш въпрос не за милион. Аз това ви казвам. Очевидно, че за богатяваме има свободни пари, които да се хвърлят в глупости. Като бяхме по-беднички, нямаш чак такива. Не мога да пуснат някои клюка, че излъжат някои партийна книжка. Нарисуват, нали, фалшиво и това беше за 5 лева. Сега, значи, сме забогатели, щом почваме милион да отделяме за един компромат, на който никой няма да обърне внимание. На финала на нашия разговор... внимание на такива. Наистина, те толкова се преситих от глупости, че вече нямам капацитет да ги гледам, да ги слушам. Икономиката ни ще оздравее ли скоро? Знаете, съм патологичен оптимист. Вие тук казахте, че юли месец да, курортите ще са пълни. Ще са пълни тази седмица. Аз не съм очаквал, ще видим края на седмицата. Не съм очаквал, че ние толкова ще бъдем стресирани. Не, ние. Човека като human being. Защото не сме само ние. Виждам как всичките държави, как се гипсираха, как се оплашиха от нещо, от което не би трябвало да се плашат. Трябва да го посрещат с отворени обятия, с разбиране, със съответните предпазни средства и така нататък, но нищо страшно няма. Какво толкова вече всички
Всички треперят, стоят вкъщи, потреблението умря. Потреблението умря. Никога не е имало такъв спад на потреблението. Харчете, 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 каза Кристалина Георгиева. Тя каза харчете, ама като се запасяваха преди два месеца, за половин година напред всички се запасили с глупости. Нали, трябва да го изведат сега, то боб и тая леща. Нали? И никой не купува нищо. Много е страшно. Аз съм... Ем ми е смешно, ем ми е тъжно, че в 21 век могат такива неща да ни карат да се променя мнението, като компромати, като страх от нещо, което няма нужда да те е страх, ако си достатъчно интелигентен. Нали? Даже вече почна да ме омръзва, че не съм се разболявал. Вече ме дразни, че не съм се разболявал. И ако знам, че някой ще отиде тайно да ме зарази. Защото ми писна от тези приказки за коронавирус. Писна ми. Сега не може 1% след толкова време, 1%, нали, всичко се направи, бавно се развиват нещата, но нашите мургави приятели не обръщат внимание, те и като са стопли са малко... Те са виновни, и като са стопли малко времето, хукнаха навсякъде безразборно и те затова... Това ли е този ръст последните дни? Естествено, че ми. Виждате, че само такива места е, където има ниска хигиена. Благодаря ви и до нови срещи. Всичко добро. Красимир Дачев пред Опорни хора. Разделяме се за кратко. Останете с нас и след рекламите.